Ако сте кликнали на това видео, сигурно сте като мен. В дома ви има няколко местенца, които са пълен ужас. Плачат за почистване и подреждане от известно време насам, но вие все го отлагате. Днес най-накрая реших да се взема с тази задача и да споделя наученото с вас. Ще минем през дневната, през кухнята и през спалнята и ще осъществим този процес по възможно най-лесния и най-бърз начин. С ясното съзнание, че цялата тази работа може би ще излезе много буклук, предварително закотвих кофите за разделно събиране на буклук в центъра на апартамента ми, за да не е нужно всеки път да се разхождам до балкона, що имам да изхвърля нещо. С Дими най-накрая взехме решение да започнем да изхвърляме буклук разделно, защото първо, това е супер за природата, естествено, и второ, в цената на всяко нещо, което купим с опаковка, вече е включена цената за рециклиране на опаковката. В синята кофа ще изхвърлям хартия и картон. В зелената – стъкло, в жълтата ще слагам пластмаса и метал, а в този кош ще полагам стари дрехи. Ако искате да проследите нашата първа Waste Free седмица заедно с Дими, не забравяйте да посетите неговия канал, да видите неговото видео и да следите нашия напредък в живота ни без буклук в следващата седмица в неговия Instagram профил. А сега се захващаме за работа. Започваме с най-мрачното място в моята къща, а именно чекмеджето за всичко. Признайте си, вие също имате по едно такова чекмедже, може би е до леглото ви, може би е под бюрото ви, може би е в антрето ви, а моята е посредата на хола ми. Аз директно си пренасям кофата за хартия, защото усещам на къде отиват работите тук. Тук намирам старо счупено огледало. Важно е да знаете, че ако имате счупено огледало, не трябва да го хвърляте при стъклото, защото това се прави от съвсем различен материал. Домъквам си и пластмаста, защото се появи и пластмаса. Успях да подредя шкафа, а праси май видя муха и кафе. Искам да ви покажа как изглежда в момента. Ето това е шкафа. Малко техника, малко огледалца, малко магнитчета, много салфетки, едно прашче. Втора точка от дневния ни ред е хладилника. Любимо място за всякакви продукти, които отдавна са си изтекал срок на годност. Както виждате, пращо също имам мнение по въпроса. Нали, коти? Хайде си излезе сега. Тук замери си на вкусно знато. И се вземаме за работа. Когато хвърляте бутилки, които можете да смачкате, смачквайте ги. Така вземат по-малко място в кофата. Малко прашка храна. След като дадох храната на праси, я хвърлям при пластмасата и метала. За съжаление, родничката е изядена в това бурканче, но това ще го изплакна и ще го хвърля при стъклото. Всичко друго в този хладилник си е на мястото. Ето как изглеждат кофите. Продължаваме нататък. Следва шкафа с храна. Суха храна, който е ето тук. Може да намерите всякакви шоколади, сладки работи. Любимия хабитат на пращо, мили приятели. Щом този шкаф се отвори, той веднага е там при шоколада. За щастие от този шкаф нямаше нужда да се изхвърля почти нищо, само го подредих малко. Две бутилки от вино свалих от там, които отиват право при стъклото. Продължаваме нататък. Преди да продължа с гардероба си, ще отскоча до контейнерите за разделно хвърляне на буклук на Екопак, които се намират близо до моя блок. Ако забравите кое къде трябва да попадне, погледнете стикерите върху всеки контейнер. Ето няколко съвета и насоки. В зеления контейнер хвърляме стъкло. Тук казваме да на буркани и бутилки от всички цветове. Важно е те да бъдат празни и изплакнати. Казваме не на счупените чаши и чинии, на кружки, порцелан, стъкло от прозорци и огледала. Синият контейнер е предназначен за хартия и картон. Тук казваме не на мазните салфетки, кутиите от пици и картони с гланцово покритие, както и на органичните отпадъци. Любопитен факт! 90% от всички картонени опаковки могат да бъдат рециклирани. В жълтия контейнер хвърляме пластмаса и метал. Казваме да на шишетата, кенджетата, консервите, найлоновите торбички. По възможност всичките да бъдат смачкани. Казваме не на мазните опаковки, опаковките от лекарства и на електроуредите. Знаете ли, че 1 тон рециклирана пластмаса спестява електричеството на 1 българско домакинство за 2 години? Стигаме и до
от тази гардероба. Добре дошли в моята спалня. Това е част от моя гардероб, пълен с много дрехи. Тук се намират моите летни дрехи в момента. Истината, че аз съм изключително сантиментален човек, що се отнася до изхвърляне на дрехи. Дори да са ми малки, дори да не ги нося, аз не ги изхвърлям. Но намерих много интересен метод да разбера кои всъщност дрехи аз наистина не нося. Преди около месец наредих всички мои дрехи по ето този начин. С закачалката закачена назад. Един месец по-късно всички дрехи, които съм ползвала, вече са закачени по този начин. Хоп! Та следователно мога да разбера кои дрехи не съм носила. На този принцип ще изкарам всички дрехи, чието закачалки са назад. След като вече знам кои дрехи нося и кои дрехи не нося, определено ще изхвърля дрехите, които не нося, но няма просто да ги изхвърлям, а ще ги даря. Хвърлям ги в коша за пране и продължавам нататък. Стигнахме до последна точка от прочистването днес, а именно това. Имам предвид вашата глава. Колко често се досещаме всъщност да прочистим нашите мисли и нашите емоции? Най-добрият начин да се случи това е чрез медитация, но не се стряскайте от тази дума, защото медитация означава чисто и просто концентрация върху дадено нещо за определено време, в най-добрият случай върху вашето дишане. Защото дишането е един от малкото процеси във вашето тяло, които се случват напълно несъзнателни и на които не обръщаме внимание, но обръщайки внимание върху дишането си, дори за една минута на ден, главата ви се пренарежда, мислите ви се избистрят, всичко сякаш започва от начало, деня ви се чувства много по-щастлив, по-дълъг, по-блажен. Така че да. Та това е от мен за тази седмица. Искрено се надявам видеото да ви е било интересно, да сте получили полезни съвети за разделното събиране, прочистването на главата, гардероба и всичките ви шкафове и ходилници и така нататък. Ще се видим отново следващата седмица. Усмихвайте се повече, мислете позитивно. До скоро. Чао!